Радвам се, че отново сме заедно на последния ден от модула за физическото тяло. Добре дошли на всички, които искат да постигнат хармония и баланс. Продължава нашия маратон, който е за трансформация на физическото тяло, за това да постигнем ново начало в нашия живот. Напишете ми, ако всичко се чува, всичко се вижда, защото днеска нямам лаптоп да гледам, да направя мониторинг, така че ще разчитам само на това, което ми пишете и ще го виждам дали всичко е наред. Чува ли се, вижда ли се? Днеска ще бъде по-кратичко, ще направим едно обобщение, един бърз анализ на това какво преживяхме, какво се случи през изминалите 6 дни. Днес е 7-ми ден, въпреки че е 6-ти, защото първият ден беше нулев, първият ден беше обобщение. Добре дошли на всички, Теди, здравей, виждам те тебе. Преди това видях, че се включва Васко, здравей, Ани е там, Джема също. Благодаря ви, приятели, че сте на линия. Напишете по един коментар, вижда ли се, чува ли се, напишете какво преживяхте в днешния ден. Днешния ден е равносметка. Освен, че ще ви разкажа някои неща, които са важни за нашето физическо тяло, за това какво да се, как да се храниме. Днеска завършваме и нашия модул за физическото тяло, за разбиране на това как работи нашето физическо тяло. Минахме през разбиране на елементите, на 5 елемента, с които сме свързани, на 5 сензора, които имаме, за да може да сме по-близо до чувствата. Тоест, разбрахме как сензорната ни система е свързана с чувствата, за да може да чувстваме света около нас чрез чувства, тези 5 чувства. Ако ги направим така, че да ги синхронизираме, ние вече отваряме и 6-то чувство, интуицията. Можем с затворени очи, когато не сме в видимия свят, в отражението на светлината на тази материя, която минава, ние да разбираме за света с затворени очи. Това е 6-то чувство, това е интуицията. Добре дошли, радвам се, че се включвате. Здравейте, здравейте, напишете ми дали се чува, понеже съм в място, където е навън, има ветрец, шум от дърветата. Просто искам да знам дали се чува добре, дали да говоря по-силно или така е добре. Да продължаваме с физическото тяло. Днес е последният ден от това да разберем как работи физическото тяло и да направим хармонизиране на нашето физическо тяло, за да завършим процеса и от другата седмица, т.е. от утре, започваме с емоционалната ни уязвимост, така да се каже, с емоциите ни, с емоционалното тяло. За да влезнем в металното пространство, ние трябва да имаме хубава връзка с нашето физическо тяло. Т.е. да го разбереме как работи. Т.е. да приемаме света в тук и сега, чрез чувствата. Ето тези 5 чувства, 5 сензора. Зрение, слух, обоняние, вкус, тактилност. Развивайки ги, влизаме вече и напредваме към менталното тяло, да разбереме с помощта на дишането, на дълбокото диафрагмено дишане, което си говорихме в първите нива. Когато дишаме диафрагмено с разширяване на диафрагмата, т.е. упражнението беше, слагаме си ръката на гърдите, другата на корема и вижте как, без да участват гърдите, работиме само с корема. Когато правим често това упражнение, ние правим връзка на нашето физическо тяло с помощта на дишането през праната, енергийното тяло, минаваме в менталното пространство. Изключително важно упражнение, за да може да продължим да направим връзка с нашите емоции. Правете по-често това упражнение, връщам се, нали, в началото, за да ви го напомня, за да може
през следващата седмица, когато работиме с емоционалното ни тяло, с разкриване и с разбиране на нашите емоции, ние да може лесно да влезнем в емоционалното тяло, т.е. в менталното тяло. В менталното тяло, където е умът, там се пораждат и емоциите на база нашите чувства, които сме натрупали от планетата, от физическото тяло, от нашата сензорна система. С помощта на дишането ние ги пренасяме в менталното тяло. Там умът започва да обработва тази информация, след това да я осъзнава, да направим тъй нареченото знание, т.е. да го приложим и да стане наше знание. Там се включва разума, там се появява разума, който отделя цялото това нещо като информация в едни отделни папки, си го представете, и казва: това работи, това не работи за нас. Това става наше знание, защото знаем, че когато го правим дадено нещо, то има еди какви си резултати. Това се натрупва в наши знания, които ние от малки започваме да работим с нашите ръце, крака, движение, динамика на тялото, с осъзнаване. Това нещо пък ни кара да разберем как съществува света и да изградим една единна система, която се нарича нашето его, която пък съответно ни дава информация дали всъщност има повече от нашето физическо тяло. Ако се ограничим в материята, в инстинктите, в удоволствията и отречеме, че има невидим свят, това означава, че ние сме блокирани да разбереме повече. Т.е. нашето осъзнаване, ниво на знание, да кажем, натрупаните тези файлове, спират до тук. Хубаво е да разберем, че освен това няма предели да се развиваме, за да развиваме по-голяма част от нашия мозък, иначе се ограничаваме, примерно, в една единствена част в нашия мозък, която най-често се намира ето тук отзад, което е принципа на животинското царство, на ядене, пиене, секс, размножаване и на доминиране над останалите. Ако излезнем от тая граница нагоре, вече се появява принципа, в който работиме с по-широка част от нашия мозък. Тогава развиваме нашите духовни таланти. Давам ви един от принципите, през които преминахме миналата седмица, т.е. тази седмица изминалата. Първото беше, ако си спомняте, да напишем хора, които са ни обиждали, които се чувстваме и ние обидени, едни 10 човека, да, за да мога да махнем тази обида от нашето тяло. Работихме с енергийни упражнения. Може да напишете как ви е подействало това нещо. Аз говорих с хора, разбрах, че още от нулевия ден, даже с помощта на тези вибрационни изречения, е имал трансформация при всеки един, с който говорех. Затова се дават тези упражнения и аз ги давам, защото те работят. Преминахме през това да разберете какво е геометрията на тялото с координатната система, защото геометрията на тялото ни, приятели, е свързана с осъзнаването и с приемането на света такъв какъвто е. Тоест, как реагираме на дадена обстановка, на дадена ситуация. В нашия живот много често нещата са записани, през които трябва да минем, обаче не е записано това, през какво, всъщност как ще реагираме. Не е записано. Има записи, в които има препятствия, така си го представяме. Тези препятствия са част от нашата игра, обаче не е записано как ще преминеме, т.е. какво се случва след тези препятствия. И именно точно тези записи на това как ние реагираме, какво е отношението ни към света. Там си има един приятел отзад. Точно това, че не е записано, как реагираме, това изгражда всъщност нашето бъдеще. Не е необходимо да влизаме в бъдещето, защото ако влезнем в бъдещето, там ще изтече нашата енергия. Хубаво е да се научиме да пазиме нашата енергия. Нашата енергия се пази, когато сме тук и сега. Спомняте си, минахме през това да бъдем тук и сега. Изключително важно е, за да съхраним физическото тяло. Ако се обиждаме и анализираме назад във времето какво сме направили и се обвиняваме или обвиняваме другите хора, за Вселената е все тая, тя не разбира
Софтуера не разбира какво се случва в минало и бъдеще, защото в духовния свят няма минало и бъдеще, има едно единствено нещо тук и сега. Тогава нашата енергия не стича, ако сме в миналото и съжаляваме, или сме в бъдещето и се страхуваме от процесите, които ще ни се случат. Това означава, че ние не може да сме адекватни тук и сега. Напишете какво сте преживели, кое ви беше най-силно от тези 5 дни, кое беше най-силното при вас, кое ви накара така да се замислите, кое ви накара силно да почувствате света, в който живееме. Смисъла е в това да разбереме, преди да влезнем, да си направим една равносметка и да влезнем в царството на емоциите, да разбереме как работи менталното пространство, да разбереме, след като направихме вчера и връзката на тялото и на душата, напишете ми дали сте я направили, как се чувствате след вчерашния ден. Това е изключително важно, защото направихме връзка на мозъка с сърцето, там където живее душата. Как се чувствате по-пълни, какви са на физическо ниво нещата, които усетихте на ментално ниво, може би вече почвате да ги разграничавате. Тези от вас, които са по-сензитивни, нека да напишат и това, което са видели. Докато пишете, докато споделяте, искам да ви кажа няколко неща важни за храненето, защото аз споменах, че ние реално погледнато се храниме, обаче това, което поглъщаме като храна, е изключително важно, защото ако храната ни е слепена, това е принцип, в който ние не отделяме или слепваме материалното с духовното, т.е. не ги разграничаваме. Защо е важно човек по принцип сам да си готви? Знам, че е трудно, но ако той вкара отношение в това нещо сам да си готви, той разбира, че слепването и смесването на храните всъщност дава нов вкус. Това се нарича творчество. Много често хората си мислят, че храненето е или готвенето е женска енергия, обаче тя може да бъде мъжка енергия, когато се готви под рецепт. Когато се изпълнява дадена рецепта, тогава ние готвиме в мъжката енергия. Затова голяма част от мъжете са готвачи, защото те не използват принципа на женската енергия да се готви на вкус. Примерно една щипка е така не тук ще сложа по-малко, тук повече, тук ще го вара по-малко, там повече, на интуиция, на нюх, както се казва. Голяма част от жените готвят точно по този начин. Това се нарича творческо готвене. Когато го правим по този начин, ние засилваме женската си енергия. Голяма част обаче от мъжете, които готвят и готвят по рецепта, защото знаят, че това нещо точно по този начин се спазва, тогава нямаме творческия процес, а имаме все пак използване на мъжката енергия. Гергана пише: най-силно съм впечатлен от темата за нехаресването, много размисли, много въпроси. Да, изключително интересно е и важно, когато аз за първи път започнах да се занимавам с или да събирам информация за тази методика, наистина е впечатляваща и влизах изключително много в дълбочина и мога да продължа да обяснявам, защото голяма част от хората, на които съм я прилагал, т.е. аз започнах да разказвам какво съм преживял аз. Аз до ден днешен я използвам тази методика. И съм впечатлен от резултатите на хората, които постигат тази методика. В началото по-недоверчивите казват: това не работи, това са пълни глупости. Хората обаче, които искат да напреднат и да влезнат в дълбочина, разбират смисъла на това нещо и то е наистина изключително дълбок. Ако ние отработиме отношенията с нашите родители, първо с майка си, след това с баща си, тогава ние стъпваме на
на първо стъпало с майката, след това на второ стъпало и така продължаваме. Напред да изчистваме и да покачваме нашата енергия. Най-важното е да го разберем, и аз съм го разбрал, че всъщност ние получаваме благословията от тях. Когато сме в добри взаимоотношения с тях, ние получаваме благословията. И тук наистина е без значение дали те не са живи или са живи. Ние винаги имаме енергиите на майката и на бащата в нас. Ние сме свързани. Да, когато сме изчистили и сме получили благословията, много често с радиестезията съм замервал и виждам как хората нямат връзка вече с майката или с бащата. Тези, които не са изчистили този процес, виждам как връзката е силна, защото тази енергия чака да бъде проявена, чака да бъде продължена. Това се нарича благословие, но благословията се получава, когато майката и бащата искат да дадат енергията на синовете или на дъщерите си, и забележете, от срещната страна е тази, която иска да я приеме тази благословие. Защото ако ние съответно блокираме тази енергия, ние няма как да получим благословията. А тя всъщност не е нещо, което е като ензимна енергия, да си го представим от физическа, от майката и бащата. Това е божествена енергия, по родова линия, за предаване на предай нататък, както се казва, енергията на съществуването на рода, което е супер яко и силно. Така че съм съгласна, Гери, с тебе съм съгласна. Това е изключителна методика, която... Какво ви кажа? Ако работите само с тази методика и осъзнаете тази методика, дълбочина как работи, не ви трябва нищо друго. Не ви трябват всякакви упражнения, каквито и да са те, на енергийно, на физическо ниво, за да може да се осъзнаете. Защото принципа е да се осъзнаем. Когато се осъзнаеме, ние вече, как се казва, game over. Приключваме играта и продължаваме нататък. Така, почувствах слънцето и се наслаждавах на сиянието му, почувствах небето и природата, наслаждавах се, почувствах се заедно с и много щастлива. Супер, много се радвам, че я споделяш, благодаря ти. Да, вече съм наживо отново, изчаках една минута някъде, загубих връзката, обаче бях така в търпението, влязох в женската енергия и получих търпението си, казах, ще изчакам още мъничко и се върнах в играта. В играта сме, приятели. Виждам, че тъ вече събрах сили и смелост да поискам прошка от тате. Какви емоции не мога да опиша, почувствах облекчение. Иха, браво, браво, Анелия, много се радвам, така работят нещата. Всъщност, смисълът е точно в това нещо да ги направите. При теб се е получило, поздравявам те, готова си да преминеш напред. Как да се извиним на хора, с които не може да установим връзка? Валерия, не е важно да се извиниш, аз това го обясних в методиката. Извиняваме се, когато умишлено нараняваме хората. Думата не е извинение. Първо трябва да я махнем от главата, защото ние не сме виновни. Вина изпитваме само когато умишлено вредиме на другите хора. Това, което е важно да направиме, е да поискаме прошка. Защо? Защото ние умишлено сме наранявали тези хора. Тоест не умишлено сме наранявали тези хора. Ние сме създали ситуация, в която те не са се чувствали добре. Това е съвсем различно от това да сме виновни. Ако усетите, че наранявате хората, тогава им се извинявайте. Обаче, когато не знаете, че ги наранявате, тогава използвайте прошка. Изключително готино е. Просто им заявете пред тях, им кажете: прощавай, аз просто не знаех, че съм те наранявал. Чак сега разбирам. И то е съвсем естествено това нещо. Не страдайте, не се обвинявайте, не се огорчавайте, не дейте да изпадате в някаква зависимост от тъмна материя. Бъдете радостни в живота и направете анализ на живота си в радостта. Тоест,
бъдете радостни, споделите на хората, че не сте постъпили правилно, че го разбирате сега и им искате прошка и че вече като го знаете няма да постъпвате така. Така че ако споменаваш и питаш за хора, с които не можеш да установиш връзка, примерно, или са, ако да кажем, че все още са живи на планетата и са някъде далече, първо го направете в менталното пространство. Тоест, върнете се в онова време, назад във времето, когато сте го направили това нещо. За Вселената няма минало и бъдеще. Вие винаги може да играете играта. Точно тук е самозаблуждението и наше друго, че като е станало запис, не може да го променяме. Да, има сериозен запис за това нещо, обаче ние може да го променяме и точно за това записите в нашите синапсите, те избледняват във времето. Обаче, когато отидем в оная точка назад във времето и ние разбереме защо сме постъпвали така, ние изчистваме тази програма. Е така се случват изчистванията и изцеляванията в човека, защото ние признаваме, че сме постъпили като невежи. Има три типа хора. Едните са невежи, другите са страстните, които работят в желанията, в мъжката, женската енергия, в баланса. И третите са блажените, тези, които всъщност преодоляват съдбата, която е с енергия, обаче работят самостоятелно, а не работят в група. Така че, благодаря, че споделяш. А ако пък хората не са живи, пак по същия начин. Нали? Ами по-сериозни практики, като прекъсване на кармични връзка с починали хора. Ментални са пак тези практики. Нали? Те, знам ги от изтока. Аз ги обяснявам, защото разбирам, че когато влезнем в менталното пространство, имаме достатъчно енергия, духовните ни водачи ни помагат. А когато имаме методика да се справим сами, това нещо става изключително лесно. Връщаме се назад във времето, в оная точка, която може да променим нещата, даже да не вярваме, че това е, че е запис сериозен, отиваме, променяме, т.е. отивайки назад във времето, реагираме по различен начин, т.е. по новия начин, който вече сме осъзнали. Това променя нашето бъдеще, защото ние реагираме тук и сега с идеята да изчистиме миналото. Пак ви казвам, минало и бъдеще не съществуват. На база вашето отношение към играта на тук и сега променя вашето бъдеще. Тогава получавате енергия. Тогава сте готови да промените себе си. Супер яка играта, просто разберете вие, а вече нещата се променят. Ани пише. Пишеш как едни кръгове излизат от междувеждието и отиват напред в пространството. Супер, видяла си. Различни цветове може да вижда всеки един от вас. Може да чуват, едни може да виждат, трети може да чуват. Четвърти могат да усещат, ако има обонянието по-силно. Това са съвсем естествени реакции. Четвърти даже могат да имат вкусови рецептори да са сензитивни и да усещат вкус. Някой казва, че имат метален вкус, трети сладък вкус и така. Четвърти усещане на допир на тялото, присъствие. Това са, виждате ли, пет сензори, пет сетивност в нашето тяло, така че тези неща са съвсем естествени. Не се плашете. Това е света, в който живеем. Те са съвсем естествени тези неща, така че няма как да не ни се случват от тук на там на планетата Земя, защото ние се подготвяме за това да преминаваме се повече напред в различните измерения. Така че, колкото повече се осведомяваме за физиката, това си е чиста физика, за невиденото пространство, за фините енергии, за фините вибрации, толкова по-леко ни става, защото ние почваме да ги разбираме. Иначе се появява страха, който е в бъдещето. Ето, Жечка пише, при мен имаше реакция на тялото, получих силни болки, като отидох на лекар, бъбречна криза, но всичко отмина много бързо. Супер! Бъбречна криза, обаче ти най-вероятно си изчистила камъни от бъбреците. Защо? Защото тази енергия работи. Това са процеси, които са с изчистване на тялото. Да, знам, че голяма част от вас искат, ще се докоснат до традиционната медицина,
Но повярвайте ми, всичко ще минава много по-лесно с лекота. По-добрият вариант е да се освободим от камъни в бъбриците, в по отделителната ни система, отколкото да последствия да се натрупват, да се калцират, да стават по-сериозни и да се премине към оперативно отстраняване. Така че, супер! Много ми е трудно с зехтина. Пробвай с шарлан, намери шарлан, мисля, че ще бъде по-леко. Първо по-малко пи, за да може да изчистваш устата с жебурането. Щом ти е трудно, значи там трябва да натиснеш. Явно прекалено много пълниш устата, по-малко с зехтина. Пробвай с шарлан, той няма този плътен вкус, затова ви казах, че аз съм го правил дълги години с шарлан. По-лесно е. А не ли пише, не знам дали е следствие на трансформацията, но след ден едно имах много силна болка в главата, в дясната половина. Да, ако очумяла веднага, не се притеснявайте от тези болки, кратки, те отшумяват. Проблемът е, когато имате хронично дадено нещо, което е с седмици, с месеци и се задържа, което означава, че ви дават принцип, който да мислите и да обърнете внимание на мисловни или на физически процеси в нашето тяло. В този маратон, когато получите кратки болки, където и да е, просто знайте, това е регулация, те отшумяват, това е изчистващ процес. За съжаление, загубих нещо, за което мечтаех. Дали това не е цената? Хубаво е да имаме мечти, които да не мога да загубиме. Т.е. мечтите ни да са нещо много по-далечно, нещо по-велико, което да не може да достигнеме. Нали? Целта ни е да го достигаме с малки цели. Нека да имаме цели, за да достигнем до нашите мечти. Аз вярвам, че когато загубиме дадени неща, ние си плащаме с това нещо за нещо, което ще страдаме, да кажем. Ако загубиме нещо, значи си плащаме някаква болест или някъде нещо не сме платили в нашия живот. Благодаря за отговора. Супер! Как може да възстановим нашата храносмилателна система, ако червата са ни в раздразнени, да кажем, ако имат язви, ако имаме пропускливи черва. Пропускливите черва и храносмилателната ни система се възстановява бавно. Важно е за нея да има, да не сме в стрес и е важно за нея да има ензими и фибри. Снабдете храносмилателната ни система и нашето тяло с фибри, с витамини и с ензими. Как се случва това нещо? Сутрин, когато ядеме плодове, с храната ни, с тежката след това на обяд, когато започнем или след обяда, да има зеленчуци. Хубаво е да има в червата фибри, за да може да се възстановява процеса, да може да има и преминаването, да не остава прекалено много киселинна храна в тялото, за да може да разгради. Говорихме за дъвченето. Изключително важно. За да продължим напред, просто живота ни трябва да е свързан с това да дъвчеме, приятели. Това е първия ни стомах. Това нещо дава информация на нашата храносмилателна система, успокоява нашата нервна система, успокоява и кръвоносната ни система, защото ако кръвоносната и нервната система започват да се бият, това е само защото в кръвоносната система влизат по-големи молекули от храната през лигавицата на червата и на дебелото черво. Тогава кръвоносната система, червените кръвни телца, белите кръвни телца разбират, че тези големи молекули са някакво чуждо тяло и започва боя, който автоматично карва информация в мозъка, че това е алергия, започваме процесите, започва битката и науката, медицината го диагностицира като МС или като множествена склероза. Решението за това нещо е светлината, провитамин D през кожата, излизаме по-често на светлина, на слънце. Северните народи страдат много повече от МС, от множествена склероза, автоимунни заболявания, защото няма толкова много светлина. Ние сме почваме на път да, с засилване на нашата сърдечно-съдова система заради стреса, заради това, че не излизаме на светлина. Затова
приятели, даже и зимата, вижте, допира до светлината, до слънцето, до подредената насочено движение на фотоните, на квантите. Това е материя, за да мога да влезне и да се случи провитамин D, за да може ние да сме по-балансирани, по-хармонични, за да може да изградиме нашата имунна система, ни трябва светлина. Светлината всъщност в нашето тяло е кондензираната вода. Ако ние нямаме светлина, ние няма да може да приемем водата в нашето тяло. Тя дава и живота, за да може да се балансират нещата. Те нещата са много навързани, същото и с пиенето на вода, но когато пиеме вода, не забравяйте, структурираме водата и чак тогава я изпиваме. Как я структурираме? Държим я 30 секунди, затваряме си очите и любов и благодарност към водата, за да може да влезне това нещо като структура в нашето тяло. Проверявам дали има други въпроси. Това почистване продължава 21 дни. Как да разберем дали сме прочистени? Продължавайте, то ще стане начин на живот. Ще го усетите с това, че няма да искате вече да консумирате вредни храни. Ще усетите, че се чувствате по-леки, ще усетите, че всъщност това, което се случва във вашия живот, е много по-добре. Защо? Защото това, което вкарвате във вашето тяло, вие вече ще мислите за това, какво вкарвате във вашето тяло. Това е другия принцип. Нека да си зададем въпроса какво вкарваме. Това нещо помага ли ни или всъщност ни пречи? Знаете, че всяко нещо, което има негативна проява в нашия живот от среща, то има и позитивна такава. Тоест, ако нещо не ни харесва от среща, просто знайте, че винаги в балансирания свят, в който живеем, или в поляризирания свят, в който живеем, това е принцип, че негативното си има цяло заедно с позитивното. Ако се съсредоточим прекалено много в негативните неща и не виждаме позитивното, това означава, че даваме информация на Вселената, на вселенския компютър, който ни сканира непрекъснато с какво искаме да работим. И ние много често се концентрираме в негатива и тогава естествено вселенски компютър или праната или етера, всичко, което е около нас, казва: аха, ти искаш повече от това? Еми добре, сега ще ти дам тогава един човек, който е негативно настроен. А смисъл на играта е винаги да забележим, че където имам, примерно да кажем, много негативизъм, там има много концентрирано добро. А хубавото е ние да разберем къде е това добро, защото, знаете, винаги има, винаги. Просто ние не го виждаме. Защото сме насочени, да кажем, и гледаме само в една посока. Нека да се обърнем, да видим от другата страна къде е позитива. Нека да мислиме непрекъснато в това къде е позитива, даже да не го виждам, аз не го виждам. И да помислиме всъщност дали ако негативна реакция, която виждаме в дадена ситуация, дали тя пък не е позитивна за друг човек или за група от хора. Ако тя за нас е негативна, дали пък за други хора тя не е позитивна. Как да се храним? Кога белтък, кога въглехидрат, кога плодове, разделно или смесено? Сутрин приемаме плодовете. Принцип. Първо, сутрин като станеме, се хидратираме, т.е. поемаме количеството вода, от което имаме нужда, и плодовете. Защо? Защото така вкарваме ензими в нашето тяло. Тези ензими ще помогнат след това на тази храна, която твърдата, да кажем, сложни въглехидрати, ако консумираме, мазнини, сложни, да могат лесно да се разградат, защото смисъл е, когато попаднат в червата, ние през лигавицата да минат молекули, не смесените, не слепените молекули, а да преминат единични молекули. Само тогава нашата храносмилателна система е здрава, нашата имунна система е здрава, кръвоносната ни система е здрава, защото тя не отчита, че имаме чужди тела в нашето тяло. Тя отчита, че всичко е наред. Тогава кръвните телца се хващат храната и я разпределят по клетките в цялото ни тяло. Когато попаднат големи парчета от раздразнените черва, от дупките в червата, които са пропускливи червата и наречените, тогава нашата система, имунната ни система, кръвоносната ни са в конфликт. Тогава има
това положение на стрес, което е в нас изведнъж. Ами защо? Защото тялото ни говори отвътре, че имаме проблем вътре в нас, не в света, а отвън. А вътре в нас е проблема. А ние всъщност, когато сме настроени и вътре в нас имаме проблеми с стрес и всичко не е балансирано, тогава ние виждаме много стреса в външния свят. Ако нашата кръвоносна система и имунната ни система са в баланс, ние получаваме светлина, вода, храна, смиваме храната, тогава всичко е в баланс, тогава ние виждаме света като балансиран. Тоест ние се завъртаме и отиваме в тази посока с сензорите ни, където е баланс. Ако сме небалансирани, Вселената и се завърта и виждаме негативните неща. Така работи. Поляризиране света. Имаме полярност. Всъщност на база как сме настроени като физическо тяло, всъщност ние разбираме към какво да се ориентирам. С какво да работим? Да. Така може да разберем и кое да премахнем в нашия живот. Така, Стева пише, след четвъртия ден се появи кашлица и така от нищото и от храчване. Супер. Права жабуране с зехтин, кисне с английска сол. Всички упражнения, единствено не съм правил изчистването на стомаха и на червата. До края на деня ще направя и него. Не забравяйте, изчистването на червата не случайно аз го правя 4 пъти в годината на специален ден, който е на нарастваща луна или на пълнолуние, защото тогава човек събира много енергия. Тази енергия има по-добре, за да може да изчисти, да има сила да се справи с това, защото след това ще има намаляване на енергията. Въпреки че имам методи, с които да работя, все пак аз изпазвам принципа, в който си спазвам това да е на голяма луна. Защото луната е космическото тяло, което изключително много силно придъпва водата. Не случайно приливите и отливите на планетата Земя се случват на база луна. Същото се случва и в нашето тяло. Затова нека да се съобразиме с големите обекти, които влияят на нашето тяло. А големите елементи в нашето тяло, най-много какво имаме? Вода. Ако ние се научиме да работим с водата в нашето тяло, ако я структурираме преди да я поемеме, тя е структурирана вътре в нас, хармонизираме я, балансираме я, структурираме я и сме във връзка с нея вътре в нас, ние сме си решили голяма част от нещата. Затова в храната има изключително голямо количество вода, над 80%, да кажем, понякога. Краставиците има и 98% вода. Има храни, които имат по-малко количество вода. Но в червата, в храната има вода. Тази вода се абсорбира от дебелото черво. Функцията на дебелото черво е да дръпне водата, за да може да излезне накрая нещата, които излизат като продукти, като необработена храна. Обаче и така, която не е смляна. Обаче, ако ние сме дъвкали дълго време, ние ще усвоим много повече от храната, без, забележете, да отделяме толкова много енергия, за да хабим енергия. Тоест, какво се получава? Хабим енергия, за да усвоим енергия. Ами дали не е по-добрия вариант тогава да се научим как може да хабим по-малко енергия, за да получим повече енергия? Това е един от принципите. Ами това се случва, когато първо дъвчиме, бавно дъвчиме и ще разберем всъщност, че ние усвояваме повече от храната, т.е. не губиме енергия и забележете, когато дъвчиме по-дълго време, ние нямаме нужда толкова много храна, защото първо, какво се получава? Мозъкът взима 25% от енергията на тялото. Това е първият стомах, остата. Чрез глюкозата, която си дърпа, той получава необходимата енергия. Затова бавното дъвчене, мозъкът си получава неговата енергия, доволене, вместо да черпи от други източници и след това се разпределя чрез храносмилателната система, чрез червата по цялото тяло. Бавното дъвчене, продължителното, ни дава баланса и премахва стреса в нашето тяло. Ако го направим и в медитация, първо с молитва, с баланс, на времето са го правили нашите родители,
Те са правили молитва, но то слагането на ръцете пред сърцето и с благодарност към храната, с връзката на, към храната, ни дава първия принцип, в който ние се свързваме с водата. Ние всъщност структурираме водата в храната ни и тогава тя ни е по-вкусна и всъщност разбираме, че не е необходимо да ядем толкова много. Това е супер як принцип. Така че появяването на кашлица и отхрапчването е нещо готино, защото тук имаме изключително много слус. Там слус е кухините. Има много кухини. Тук всичко синузит и тези неща са принципи, в които тялото ни събира слус, която не е окей заради храните, които първия ни стомах, заради храните, които поемаме и поглъщаме. Това е естествена реакция. Естествена реакция на това да ни каже организма, че всъщност храните ни увреждат. Как мога да разберем кои храни ни увреждат? Сетете се като малки, кои са нещата, които не са ви харесвали. Тоест, какво не сте обичали да ядете, когато сте били малки? Това ни дава изключително много информация, кои са храните, които всъщност тялото ни приема и не приема. Аз съм замерил и с радиестезията, верно, имам си помощни средства, като махалото. Тялото ни може да бъде махало, аз съм ви го казал като принцип, ставате пред храната, балансирате се без странични мисли, приятел или не приятел. Ако ви привлича, значи сте приятели, тази храна е окей за вас. Ако ви блъска назад, значи тази храна не е окей за вас. Не дейте да консумирате. Аз съм разбрал с сензориката, с диагностиката на махалото, прецизното мерене на подсъзнанието ни, кои храни ме увреждат всъщност. Разбрал съм, че всички храни, които растат под земята, ме увреждат. Да, това ме ограничава, а пък има много храни, които растат по дърветата, плодове. Има зеленчуци, които са над земята. Разбрал съм също, че големите плодове, дини, пъпеши, също не са добри за мен. Разбрал съм, че малките плодове са много по-добри за мен. А защо? Защото има повече структура в тях. Това е принцип за мен. Вие открите вашия принцип. Аз съм сигурен, и когато замервам всеки един човек, е, че той е различен. Примерно, замервал съм, че червената чушка уврежда даден човек, обаче зелената е окей. Защо ни карат да ядем повече зелени храни? Защото зелената храна е алкална храна. Когато ядеш повече зелена храна, тя променя pH-то или киселинността на кръвта ти в организма, което е хубаво за свободните радикали, защото получават един електрон плюс, т.е. имаш алкализирана храна с плюс електрон, което снабдява или дава повече необходими електрони във вашето тяло, за да може тези свободни радикали да не крадат от нормално работещите клетки този свободен радикал и те всъщност да създават така тъй наречените ракови колонии, ракови заболявания. Ето ви още един принцип, който може да го спазим. Така че продължавайте с упражненията. Няма как да стане за един ден или за една седмица нещата. Трябва да имаме процес на систематично подреждане на упражнение, на дисциплина. За да мога да станем успешни в дадено нещо, ние трябва да имаме дисциплина. Почваме от някъде, това е изключително важно. След това ще видим в процеса на работа с упражненията, ще ги настройваме или вие самите ще настройвате, за да може да ги изпълните по най-добрия начин. Така. Добър ден на всички, ще ви кажа добра вечер, ама някой като ме гледа вечерта, значи добро утро, добър ден и добър вечер на всички. Така, Мартин казва, че лошата храна има лоша енергия. Баба ми едно време на всяко хранене благословеше храната, дори и месото, и изкара до 103 години без хапчи и доктори. Супер, ето принципа, който може да вземем от старите хора. Наистина,
Важно е каква емоция вкарваме и каква настройка вкарваме към храната. Затова има хора, които всъщност пушат и живеят над 100 години, защото той се свързва с добри намерения с цигарата. Той, разбирате ли, даже при пушенето, верно, че темата ни е за храната, но при пушенето се сещам, човек произвежда кръвни телца, които се свързват с димните молекули. Той знае, че те се жертват, кръвни телца се жертват, вкарват димните молекули. Казват, шефе, кръвните телца, шефе, ние ще работим за тебе, защото много готино се грижи за тялото. Какво кажеш ти това? Нали? И ние като имаме отношение и добронамереност към нещата, производството на червени кръвни телца в нашето тяло, на всички процеси става по различен начин. Енергията в нас тече по различен начин. Така че съм съгласен с Мартин. Така е. Нека да се научим от мъдростта на старите хора. Тук не е от значение какво ядеме месо, вегани, вегетарианци. Аз съм ял месо от 2012 година, не консумирам месо, но то е само защото разбрах, че така не получавам светлината в чисти вид. Т.е. искам да получа светлината, концентрираната светлина на материята в чист вид, което е чрез растенията. А пък животното, като изяде растенията, се получава субпродукт. Но това е друга тема, ще си го говорим по-натам в нещата. В никакъв случай не трябва да се правят граници, да се каже, тея не стават, уния стават, тук е добре, това не е добре. За да може да бъдем тук и сега, е хубаво да знаем, че не трябва да сме в по- и най-сравненията. Това не е добре, това не е добре, това означава, че ние всъщност съдиме. Затова не е добър вариант да съдиме. Вариант е да сме тук и сега и да сме балансирани. Да балансираме и да приемаме всички хора, както разбират живота. Защото това са души, които са дошли да изкарат опитност в планетата Земя. Когато се свържеме с тях и виждаме дали те са окей, това се свържаме с женската енергия във всеки един от тях. Когато изразяваме повече индивидуалност и решение какво да правим, къде да тръгнем, на къде какво да направим в нашия живот, тогава изразяваме мъжката енергия. Васко, здрасти, Васко. Ако е външно влияние в другия човек и това пречи да се фокусираме в позитива на този човек. Външно влияние означава, че ние допускаме това външно влияние да ни влияе. Нека да бъдем мъдреца, който живее тук и сега, защото, пак казвам, ако ние живеем тук и сега, ние разбираме, че всъщност нашето тяло, подредбата вътре в нашето тяло ни дава отношението на света. Тоест, ако има процеси вътре в нашето тяло, които не са в съответствие и в баланс, това означава, че Вселената ще ни прати в несъответствие и ще ни докара други хора, които отношението ни към нас или ни към тях няма да е окей. Това ни дава една информация какво се случва вътре в нашето тяло. Ако ние балансираме нашето тяло, тогава няма да си мислим, че има други хора. Винаги ще знаем, че всички други хора, които се появяват в нашия живот, това е само защото ние имаме работа вътре в нашето тяло. Т.е. в нашата галактика, в нашия космос, какво се случва вътре в нас. И тогава може да се фокусираме върху това къде е проблема, как може да го оправим, как може да помогнем на нашия орган, как може дали е с храна, дали да е с вода, дали да е с емоционално отношение, дали да е в мисловно отношение, дали страдаме, защото това ние се предава по родова линия, дали от коя родова линия, имаме ли проблеми по родова линия в някои от органите, дай да мислиме в този орган, аз не искам да го продължавам, какво мога да направя по въпроса, за да го изчистя по родова линия, нека да изчистим отношенията с мама, с тате, по родова линия, нека да не ги обвиняваме, нека да виждаме позитивните неща. Ще видите как малко по малко нещата ще се променят, ще се изчистят. Плодовете са гарнитура на другото, но е важно да разберем, че плодовете с ензимния процес е хубаво да ги приемаме сутрин преди основното хранене, а не плодовете да са след тежката храна, защото се получава ферментационен процес. Затова те трябва да са преди това, бързо разграждане, получаване на една каша субстанция в стомаха и в червата, в която имаме ензими, витамини. Те помагат на храната наистина по-бързо да се разтвори, за да може да поемеме микро-макроелементите, от които имаме нужда.
Да, Владимир, съгласен съм. В днешно време има много стрес, но е хубаво да разберем как може този стрес да го махнем. А то е, когато помогнем на червата си, ти хубаво казваш за плодовете, но е хубаво да помогнем на нашия организъм с стреса от външната среда, когато първо са плодовете. Защото така успокояваме нашата система и тогава не позволяваме даже света да е в градски условия да е стрес. В стрес ние тогава балансирано реагираме на него, така че е супер. Жечка от доста време изпитвам напрежение, болки в долната челюст и не разбирам какъв сигнал е това. Правете повече упражнения с долната челюст, движете всяка сутрин ето тези мускули. Това са изключително силни мускули, които променят нашата геометрия надолу, даже в гръбначен стълб, краката, ходенето, изключително силни. Размествайте челюстта наляво, надясно, напред-назад и разтривайте ето тук. Изключително важно. Ето така. Имаме едни точки, които са под скулите, ето тук. Работете просто с масаж на челюстя. Изключително важно, защото това, тези мускули променят нашата геометрия. Ако говорим прекалено много, или имаме проблеми в някои от лявата или дясната половина на устата с болни зъби, това означава, че изкривяваме или дъвчим само с едната страна. Това означава, че работим само с едната част на тялото, което ни води до деформация, до изкривяване, което ни води до принцип на мъжката или на женската енергия, което е изключително важно да го разберем. Затова балансирано хранене, дърчене на храната от ляво дясно, масажиране на тези мускули ще ни помогне много така добре да направим енергиите и мускулатурата да предадеме, защото мускулите се управляват на кръст. Едните са напрегнати, другите са отпуснати. Това нещо ще ни помогне да сме балансирани и хармонични. Така, който е без зъби, как да дъвче, ми повече течна храна, то е ясно, няма как да дъвче, ако не ги оправи зъбите. Затова няма как да ги изградиме зъбите, по-скоро трябва да ни помогне някой зъболекар. Дали, да си направим зъбите, за да може да почнем да дъвчеме. Може да си помагате, пак казвам, с това упражнение, за да може да имаме все пак някаква мускулатура. Защото ако ние не дъвчиме и закърняте тези мускули, тогава се променя цялата геометрия. Остеопатията се занимава с тези проблеми. Бъркате си и започвате да напипвате. Ето тук има едни възли. Тези възли се появяват заради емоционални състояния, заради неправилно хранене, заради неправилна структура на храната. Тоест, с помощта на масажа можете да си помогнете. Да, дебелото черво е много важно, то приема водата в нашето тяло. Чета не всички коментари, за да може да ви дам едно енергийно упражнение, имаме накрая. Хубаво е да споделяте, ако има специалисти от вас, които да кажат повече, да дадат повече информация. Това е форум, който го споделяме на всички хора. Ако има някой от вас, който иска, може да даде вашата експертиза, нека да го направи. Това, което правите, е чудесно. Супер, продължайте вие. Направете упражненията. Другата седмица продължаваме с емоционалното ни състояние, да разберем пак. Пак си говорим за тялото, пак си говорим за ментални упражнения. Ще си говорим много за емоциите, за връзка с партньори, с родители, с деца. Ще продължим това другата седмица да го правим, така че бъдете активни, пишете вашите въпроси, за да може да ви дам максимума, което съм научил. Нали? Това е моята цел в този безплатен маратон, който давам като стойност. Тези от вас, които искат да напредват в дълбочина, разбира се, все още работи индивидуално.
рейки, регреси, медитация, ментални упражнения, символи на новото време, приложна психология, кинезиология и така нататък, йога, упражнения. Това са неща, които са за системите на човека, как да бъдем в хармония, в баланс. Добре, приятели, благодаря ви, че гледате. Нещо друго да разгледам, което мога да ви дам преди. Да, благодарностите, които искам да ви напомня пак от тези от вас, които не са гледали първите серии, първите части, първите дни на маратона, нека да го направят. Благодарностите са изключително значение в тетрадките да си пишете. Пишете си всеки ден на кого благодарите. Пишете, ако имате проблеми с някои от хората, след това ги замествайте в тетрадките си с позитиви. Тоест, някои хора, които се сетите, че са ви обиждали, след това променете това нещо в позитив. Пишете благодарностите. Пикантната храна е принцип на мъжката енергия. Сладките плодове, които човек желая да консумира, са принцип на женската енергия в него. Има си принципи и така може да се хванете в която енергиите сте. Как да си заздравим цялата храносмилателна система? Изгледайте принципа на изчистването на храносмилателната система, в кой ден беше във втори, ако не се лъжа. Шарлана, който чисти тук, след това балансираното хранене, след това може да изчистим храносмилателната система с Шанка Пакшалана техниката, която обаче е за здрава храносмилателна система. Ако имате пропускливи черва, не е окей. Трябва да възстановите първо червата, което се прави с това да дъвчиме и дълъг период от време на балансирано хранене, без прекалено много тежка храна, да може да възстановим и след това да направим изчистването. Окончателното изчистване на тежките метали става с краката и с магнезиев сулфат, което е английската сол. Заздравяването на храносмилателната система става с това каква храна поемаме и с това какво мислиме и емоционалното ни състояние, докато се храним. Това е изключително важно. Даже и тежка храна да приемаш в гняв, в омраза, не е добре. Затова махнете напрежението от вас, докато се храните. Ако сте в емоция, не се хранете. Просто изчакайте да отмине, балансирайте се и тогава може да се храните. Къде може да гледате тези неща? В страничката ми тук има ден 0, ден 1, ден 2, ден 3, ден 4, ден 5. Днеска правиме ден 6. Една седмица от понеделника започнахме, днеска е неделя, завършваме първия модул, който е за физическото тяло. Изгледайте ги от ден 0 до ден 6, за да може да продължите нататък. Всичко е на запис, не се притеснявайте. Ние от утре започваме с тези от вас, които продължават с следващия модул за емоциите. Така сме 3 седмици. Утре започваме втората. Приятели, благодаря ви, че гледате. За края на нас, на днешното ни живо предаване и за завършване, изречението, което ще ви дам, е: хармонизирам енергиите в тялото ни. Тоест, затворете си очите, пак влезнете в менталното пространство с дишане и с издишане, като насочите вниманието в ноздрите, усетете как вдишвате студения въздух и как издишвате топлия въздух. Вижте как мисълта ви минава от главата до пръстите на краката и снабдете с енергия всички клетки на тялото ви, които имат нужда. Когато направите това нещо и се успокоите, балансирате себе си, влезнете отново в центъра на главата, където е епифизата, и повтаряйте на ум 8 пъти:
хармонизирам енергиите в тялото ми. Хармонизирам енергиите в тялото ми. Хармонизирам енергиите в тялото ми. Повторете още 5 пъти. Чудесно направихте една бърза хармонизация на нашето тяло с всички енергии. Тези от вас, които са направили всички упражнения от 0 до 7-я ден, включително днешния ден, вече имат хармонизирано тяло. Може да се връщате на някои от упражненията, да повтаряте. Усетете го. Бъдете хармонични, балансирани. И от утре продължаваме с нова сила в емоциите. Благодаря ви, че гледате. Пожелавам ви приятен ден. Пишете, коментирайте, споделяйте, за да стигне до други хора. Ако има въпроси, на които не съм отговорил, ще го направя в писмена форма. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. До нови срещи. Чао!